изчистване на Фуртадо. Марин Петков. От линията, отлична работа на Марин Петков. С подаване в наказателното поле в този момент Левски излиза напред след 17 минути. Билал Бари поразява вратата и с първия си по-сериозен шанс, или поне с първия момент, в който Левски вдигна оборотите в Стара Загора. Сините фенове ликуват, Билал Бари бележи. Левски повежда срещу Берое. Пети гол от началото на сезона за Билал Бари. И ето как този период на по-сериозен натиск от сините дава резултат. Прекрасно позициониране от Билал Бари. Просто усети къде трябва да бъде. И на границата на вратарското поле не е обезпокояван. Успява да преодолее Геннадий Ганев, но със сигурност тук поне за мен, дори повече поздравления заслужава дрибъла, който видяхме от Марин Петков. В един малък периметър с много бързи движения Марин Петков си освободи позиция, нахлув наказателното поле, вдигна главата, за да погледне къде точно е била Бари, а не отигра ситуацията на изуст, както много често сме виждали футболисти да правят. И тази съобразителност свърши работа за Левски. Левски нанася първия удар в този спор от Стара Загора.